Отново у нас. Русе е стартова точка в предкампанията на БСП за европейските избори. Това, от което русенци се интересуват, е как европейските политики могат да влияят върху техните доходи. Това стана ясно от брифинг на Деница Златева по-рано днес. Заместник-председателят на Националния съвет на БСП беше в града, за да се срещне с студенти и работници. Избори избрахме град Русе, защото освен, че е един от най-европейските градове в България, стартираме кампанията и с разговор с студенти от Русенския университет за важността на европейските избори, за това каква Европа искаме и най-вече да призовеме и гражданите да участват и да бъдат активни на тези избори. Нашата цел е да спечелим европейските избори и победата на европейските избори я мерим в броя гласове. За нас и един глас над листата на ГЕРБ е победа. Или всеки един, който под една или друга форма участва в изборите, включително и отговорността за резултата на изборите в община и в област Руса, ще носи общинското и областното ръководство.